Гледайте мача Англия срещу Словакия на 30 юни, неделя от 19:00 на живо по БНТ 1. Англия идва след равенство от 0:0 с Словения, което им е второ поредно. Те имат 2 победи от 6 мача насам. За последно победиха Словакия с 2:1 през 2017 година. Словакия също идва след равенство от 1:1 с Румъния. Те имат 3 победи от 6 мача насам. От миналите им 5 срещи с Англия имат 1 равенство и 4 загуби. Базирано на статистиката ни, очакваме победа от Англия. Бъдете предварително информирани за всички предстоящи спортни събития в света на футбола, ММА, бокс и много други.